Здравейте хора! Сега ще ви покажа пак сервера на Гастон Крафтеро, Busco Master. Няма много промени, ще покажа някои ларпове. Ларп евент искам да ви покажа. Други ларпове. Ей това. Ето е ларп. Ето на Гастон скина, който аз го правих. Ларп. Ще покажа ларп PvP. Ето го ларп PvP. Ето го. Това е PvP спектати. Всъщност това е ларп PvP. То е нещо като огромна топка. А сега ще покажа ларп PvP спектати. Ето го ларп PvP спектати. Друго какво да ви покажем? Ларп жайло искам да покажа. Ето който грифа или такива неща, нещо като по-малък гриф, може да го жайлваме. Не знам. Ето го жайла. Ларп. Не знам дали ще ми е вярно. Добре, вярно го написах. Ето тук се, примерно, държите някакъв меч и цъкате тук и се енчантва. Но аз трябва да съм с диамантен меч. Ето вземате диамантен меч. Но сега май ме лагна. Да, ето, енчантва се. О, лагна ми. Добре, ще използваме тази команда. Ето сега съм вътре. Спокойно, паролата няма да ми е такава, само за сега ми е такава. Ето, виждате, когато съкнете на тия неща, мечът се енчантва, няма смисъл вече да ви показвам. Ето това се отнася също за дрехите, за армор. Ето това е също за лопата, брадва, кирка. И това е Golden Apple. Друго, сега ще видим. Опа, се бъркам с ларп PvP. Друго май няма какво да я покажа. Сега ще покажа ларп став. Ето това е екипа. Това е екипа. Той е от 4 човека. Скоро аз надявам вместо GM да съм мод. Аз съм в момента Game Mode. Станах за малко мод, но един от онерите нещо иска да си го изкарам. Както трябва. И разбира се, така трябва да е. Друго някой покажа. Скоро се надявам на мод. Посетете сервера. Як е. И това беше от мен. Бай-бай.